Здравейте! Отново в предаването Събота сутрин с нашите гости в студиото. Представям ви Едуард Василев и двете сестри Туана и Ясемин Шахин. Те са част от ансамбъл Звездички, който е създаден преди 6 години. Веднага ли след като дойдохте в България се заехте с създаването на такъв цигулков ансамбъл? Нет, това е трудно. Стъпка по стъпка, так скажем. Да. Стъпка по стъпка, да. Да, от начала там няколко, 2-3 деца там събрал, а потом мои приятели говорят, ти можешь да организировать, защото в России има опит почти 40-50 години с малки деца. Вие сте преподавали на малки деца 40 години, 50? Да, не само был. Аз слушал консерватория, это Ленинградская консерватория, и был и солист, и в оркестре, и свирих, все. Но моята душа к деца. Преподавам именно малки деца. Да. Защо на малки деца? Аз ще кажа защо. Защото но по моето статус, аз Ленинградская консерватория, аз бил на другото ниво, в России се казва училищно ниво. Да. И когда малки деца поступали в нашето училище, когато постъпват, да? Постъпват, да. Гледат толкова много недостатъци. И половина от тези деца свършиха школу след 2-3 години. Защо? Отказват се, така ли? Отказват. Защо се отказват? Вот это най-га. Защото там се казва, авторитарный метод. Авторитарный метод на преподаване. Да, защото учитель, той, ако по-просто так, той защо получава заплата? За то, что покаже свои деца на концерт. Или там где-то, значит, вот такое. А не за того, чтобы задава радость и любов за деца. Значит, това трябва да променя сама методика. А в программе музикалной школы няма такой возможности за группы. А когда-то започал да изучал детская психология, там группа в России есть музыкальная детская психология, там развита много. И там точно определено, че мотивация деца от 5 до 7 години, от 5 до 7 години групова мотивация. Я служи пак ръчичката там да видим ръчичката. Да, от 5 до 7 години. Вот, и зато и вот такой система. Значит, группу собрали группу. Тоест групата се учи по-добре, децата възприемат по-добре. Защо имат интерес, емоционален интерес. Да. И не започнем от цигулка. Първо, ако бъде възможно. После ще разкажем за вашата методика. На мен ми е много интересно да кажа, че в групата, в цигулковата група, в ансамбъла Звездички има 6 души, нали така? Сега 6 души. Сега са 6. Было и 10. Има представители от Турция, има представители от Армения, от Полша, преподаватели от Русия, няма нито един българин. Не е ли това парадокс? И всичко това се случва в Бургас. Преди обаче да продължим разговора с нашите гости, ми се иска да пуснем едно тяхно изпълнение от концерт, който се е състоял в Католическата църква в Бургас на 6 януари, след което продължаваме с тях отново. Така, това беше много хубаво, приятно изпълнение. Ясемин, кажи, как се чувстваше на концерта? Аз вече не се вълнувам, защото от 6 години свиря на цигулка
И Това не ти е преодолях. първият концерт? Да. А соло свирила ли си солови изпълнения? Да, свирила съм. Кое повече ти харесва? В групичка, в ансамбъл или соло да свириш? В група. В група е по-хубаво. По-ли е Да. забавно? Да, и ако направя някаква грешка, можете да ми я прикрият, но ако съм на соло изпълнение, Всичко излиза. Да. Всяка грешка се чува. И най-малката грешчица. Заради тебе ли Туана започна да свири на Да. цигулка? тя заради мен започна, защото тя ме гледаше и много се възхищаваше на мене. И след това започнахме и с нея. Започнахте с нея. Не мога да не се въздържа да не покажа първата степен от цигулковия инструмент, така наречената осминка. Ето това малко нещичко, тази маничка цигулчица е първото нещо, нека да я сравним. Да. Вот так. Это 4 четверти, это Само една осьминка. секунда, да. Ага. 4 четверти и 1 осьминка. Это Да. първи. Много трудно да намериш в България. Это от Русия, это специалный заказ. Така ли? Специално от Русия идва тази цигулчица за това малко дете. Защото не произвеждат тук. Это ефтино говорят Да. за тях или... Така, вие ги настройвате, предполагам, винаги, да, Естествено. защото настройването на от От сложните температура, там зависимо, неща. всяка минутичка. И, не знам, А тя като играчка тая цигулчица, харесва ли ти да свириш на нея? Да, хубавичко е, нали? Тя не е много преказлива, но после за сметка на това ще ни свири нещо заедно с вас. Нека да ви попитам следното. Видях, че отец Пшешек ли казахте? Пшемек. Пшемек. Той също свири с вас. Той участва ли в вашите концерти? Да. Можно да, кратка справка за това. Значит, ние как бедни сираци ходили Като бедни сираци. по Бургас, къде можем да свириме, къде? Всички говорят, плащай пари. И дошли, аз помню, защото аз работех и в Европа, и знаешь, что католическая церковь поддержит Те поддържат, музыка. точно така. Дошъл туда миналата година, пожалуйста, свири, колко искаш, когда Колкото праздник, искате, да, да. колкото искаш. А там брат Пшемик, той свири да гитара, там, ну, съпровод там на А арка. той е поляк, нали така? Поляк, да, это поляцы там обслуживают. Отец Ярослав и брат Пшемик, двама так. Ну вот. И аз говорю за него, слушай, искаш да свириш на цигулки? Он говорит, да, има цигулка, моята мечта да свири на цигулка. Говорю, а за 3 месеца те науча. Не верю, той повече от 30 години. Все, след 3 месеца, миналата години, той овладял. Само за 3 месеца той овладя цигулката. Моята методика така, Вашата методика. след групичка и след там някъде. Сега ще говорим за вашата методика, но първо ми се иска да ми кажете защо вие избрахте да дойдете в България. Защо не останахте в Санкт-Петербург, в Русия, а дойдохте тук? Такова малката история. След това, как в Русии били отворени врата, железни врата, да, с моята детски цигулков ансамбъл, руски ансамбъл, Светлячок се казва. Светлинки, да, светулчици. Светулчици, да. Ние пътували в Белгия, Полша, там Германия, свирили там. И те, когда увидели моята методика, поканили, давай тут. И аз своята методика приспособих. Има моята методика на немски язик. На колко езици е преведена? На немски? Значит, и аз говорю на немски, на английский, имах и английские ученицы. Вот. Самое трудно, что психология за деца единакова, англичане, немцы, французи. Навсякъде по света децата се Да, единакова групова методика, групова... Принципите са еднакви. Принципи единаковые, да. Ну и вот, и след того, аз съм много стар, извинявайте, не могу да говоря. И тогава мои приятели от България поканили меня. Да. Поканили, приезжай в наш Бургас, там солнце, да, я пристигнул вот так вот. Один путь пристигнул, там в Сливен был. Потом Бургас, тут море. Аз съм бакинец, рожден в Баку, там море. Да, и когда увидел море, ой, это мой родной город. И тепло, слышно такое. Вот зато знаю турский, за что-то азербайджанский, это родственники, аз учих в школе. Можете ли да говорите на турски с тях? Sen beni seversen. Evet. Evet. Какво значи това? Какво ги Ну, попитате? говорит, ты меня харесваш, ты. Какво да каже? Тя да, естествено. Да, да. Evet. Малка разлика, тя поправляет, когато аз говоря на азербайджански, тя малко поправит. Поправя. Да, но обикновено так, сахол, чонгял. Имате ли много приятели и деца тук? Да, имаме. Учите ли ги така на някои турски думи? Случва ли се или не се е случвало?
Само моята най-добра приятелка проявява интерес, иначе другите не толкова. Да. Трудно ли така се свиква да се преминава от единия език на другия? Не. Аз в детската градина научих български, нали бях малка и не се Разкажете как разбрах. вашето семейство така е дошло в Бургас и е избрало да живее тук. Майка ви е от България, баща ви Да. от Турция. Татко имал някаква работа в България и тогава се срещнали с мама и после са решили да се женят и да останат в Бургас. И да живее тук. Да. Да. Има ли музикант във вашето семейство? Мама е свирила на акордеон, но иначе не. Тя ли беше причината вие да започнете да учите на цигулка? Не, Как се случи? аз сама поисках от една актриса, много се възхищавах на нея и тя свириш на цигулка. И казах на мама, че и аз искам да свиря, но тя искаше да свиря на китара, но после се съгласи. Отидохме на театъра, Кукления театър и видяхме ансамбъла на господин Едуард Василев. 6 години как раз. Вот по такъв начин был концерт. И просто случайната среща Да. в Кукления театър стана причина ти да започваш да посещаваш Нищо този не ансамбъл. случайно. Нищо Бог не е ударил. случайно. Можно да. ще добавя някое? Да. Знаете, моята методика и в России, и в другите страни, да правя не професионалисти, що ако може, да, ако не, музика трябва да бъде част на ежедневния живот. Точно така. И Значи, тогава може аз- ли да прочета нещо от вашата методика? Преди да научим детето да свири, трябва да напълним душата му с музика. Да, Какво имате да. предвид? Че трябва то да заобича музиката. Ще объясня, вот это най-трудно, защото не всички посещают. Аз говоря, родители, ако искате те получат музыкальное образование, трябва в семье, в своей семье говорите, посещайте. И вот тези родители, много преданные, в филхармонии ходим, там на концерте морская Градина. не градина, На а казино, опера. На морското да. На концерте классическая музыка, знаете, даже повечерка. Вот бил австрийский оркестр от Да, Австрии, от да, Виена. да, Знаете, слышала. сколько билеты струват, а? Да, не много. 5 лева как-то на... Да. Да. И те потратили там 20, 30, 40, не знаю, там лева и Бяхте посещали на- его. И тя малка била. И малката, и тя беше на концерта. 2 Харесва часа ли? издържат. Вот Да. это музыка Това значи стала часть на ежедневния живот. Да. Вот такая вот моя идея. Да. Вот такая, И много е хубаво, че тя се случва. А колко концерта сте имали сега? Нека да видим малко кадри пак от този концерт на 6 януари. Това беше новогодишен концерт. Значить, так, сична проблем. Значить, аж ще каже, регулярний концерт, прийти това, ну, от церква, там, значит, коледний концерт Коледний, и да? великденский концерт. Это задолжительно. А след того ты себе, где концерт? Сега, благодаря на нашей министр на культура Ананева, госпожа Ананева, тя определила даже ансамбл, не стираться, в Младежский культурный центр. А там специально има директорка за организирани концерти. И вот благодаря на това в декември ние имали 5 концерти. О, това е много хубаво. Тоест, откакто се преместихте в младежкия дом, имате много повече концерти. Защото там някой грижи за това. Някой И освен грижи това, за да, и освен това и църква нас поддържат. Вот. Нека да кажем кои са тези момченца. Ето виждаме Ясемин. Да. Кажи. Ясемин, кои са другите? Кажи. Това, който е до мен е Спартак. Спартак Аветисян. Спартак. Да, а другия кой беше? Едно русо момченце. Кажи Плана, кой Братовчет беше? ми. Братовчет. Денис Хака. Тоже Денис братовчет, Хака, също да. братовчет. О, Така. той. Денис Съка, Да, Денис е после и още виждаме много. Жасмина Витисян. Жасмина, сестра неговата. Да. Шем. И Брак Пшеми. И брат Пшеми. Да, Да. то есть, вот. Тук, доколкото си спомням, вариациите свирихте нещо. Моцарт се спомням. Да. Да, и имаше ли хора на този концерт? Беше ли те страх, Туана? Я кажи сега. Ще пуснем едно изпълнение и с тебе после. Специално да чуем, а как не, ще пуснем. Тя ще вече няколко концерта. Знаете, Вече на няколко концерта на 5 години. минала, Минала, да. минала седмица тя свириха Да. в Пловдив
В На Пловдив. семинар, някой Евролайф семинар, тя, сестра и друг, трима свири, може би получим касета. И спокойно свири. Да, и не е страшно, нали? Тя. То си даже много забавно да се свири на Защо на это цигулка. играчка за нея? За нея играчка, да, една музикална играчка. А когато свирите в къщи, оплакват ли се мама и татко, че малко така... Не, те много се радват да свиря. Ой, ти работа 12 часов. Това да ви кажа, малко ме натъжава, че разбира се има музикално училище, има много деца, които посещават, но като че ли, ето, във вашия ансамбъл няма нито едно дете от Бургас. Имало едно дете и то се отказало. Защо така? Не так, малко не так. Не так? Не е така, да. Не така. А Малко, как? ще я обясня. Знаете, моите първи ученици, аз събирах в детска градинка, те решили, решили да идват в музикално училище. Знаете защо? Много прозаическа причина. Там безплатно. А тук не трябва 5 лева, там плащаме за... И все. И половина... Заради 5 лева. Ну, за 5 лева, понякога за пианистка трябва, за разходи, там идваме в Варна, там, я не знаю куда, плащат. А там всичко организирано, и концерты. И вот сега в училище, вот за эти 5-6, примерно 8-10 ученицы мои-то. Вече са в музикално училище. И там не свирят в ансамбле. Някой, вот между другом, вот этот Спартак. Да. Той също в училище. Но майка сказала, не, в ансамбле трябва да свириш, продължиш, потому что это училище это едно. Да, в училище те свирят 2 пъти на година. Да. Изпит първи през зима и изпит през... Добре, кажете колко, на мен не ми звучи като нещо много скъпо да се посещава ваш ансамбъл. 5 лева на месец на колко? На урок? На урок, на ансамбъл 4-20 лева. Но дело и трябва да Нищо, плащаме. някъде си играе. Я проверите. Тук не пипай, вот тук, помниш? Да. Разбира се, ние принудени да наем, не знаю, за пианистка, за пианистка, за там различни копии, неща. за афиш. Вы знаете, цвет на афишу, которую вы видели, Да, это цвет на 20 лева. Это и всичко вот это малки. Тези малки разходи изведнъж се оказват спънка. Ну и освен това, знаете, это вот частные школы, да, тут Частные школы, не да. распространено. Знаю, една сама отворена в Бургас, это музыкальная школа имени Бах. Там мой коллега преподавал. На името на Бах, да? Да, на имя на Бах, там такая уличка, где Кирилл Методий. Вот, а так, не, а в Европе там по другим начинам. Там всичко, вот, там главное, что деца интересно свириться. Я ми разкажете, като постоянно взимаш цигулката, това как се казва? Какво е това? Оши. Знаете за что? Прекрасно, А что кажи. объясняю? Как живо, я говорю, ты какой имаш, какой это това? Това е глава. Глава. Значит, Цигулка това е? има главичка. Точно. Это официально по-русски это главичка. Главичката, Какой така е. имаш? Имаш ли какво? Оши. Колко уши имаш? 2. Не, 3. 1, 2, 3. Все, значит, шагу. А ту колко уши? 1, 2, 3, 4. 4. И те се наричат Колкове. ключове. Потом ключове. Так, теперь, где се намира твоя главичка? На Шийката, да. шийка. Шийка. И цигулка И има на шийка. шийка, точно Вот, и така. значит, тя жил. Имаш корема. Да. И цигулка имат, вот, видишь, отворена. И так, значит, а за шийка захвана А силно. няма кръка. Няма крака, Крака обаче. няма, да, това е за голям това проблем трябва да ти държиш кажа. тук. Затова трябва да я държиш. Уморява ли ти се ръчичката, като трябва да държиш лъка? Малко се уморява. А ти знаеш ли, че цигулката има душичка? Както ти имаш душа, така и цигулката има душичка. Аз Можем ли да обяснях. видим? Да, Ето, вот там, вътре там. има една маничка, такава бръчица. Тя се нарича душичка. Душа на цигулката, която ако случайно изтървеш и тя нещо се размести, целият звук на цигулката отива на кино. Тя знае, Да, тя знае. тя по-голяма Тоже да не знае, един път уже. да. Разбира се. А защо са Да. тези цветни Вот неща? это. Аз ще тук? кажа. Значит, мой С метод пръста защото. С пръста. И какво става с пръста? Я кажи. Покажи, объясни. Тук за какво? За позиция. Да За сложиш какъв пръстче. пръст? За кой пръст? Първи. Потом Първи. за втори. Покажи, покажи. Втори
Так, и трети. И Видите, трети, по-бързо да. Обаче, установка. тук е Защото И на китарата има такива неща, за да могат пръстите ладови се Ладове, казват. ладове, да. А тук няма, поэтому вот, значит, не проблема, а моята целта по-бързо да приготвя ръце за концерти. Нека да покажем и още нещо, може би Ясмин да покаже. Служи цигулката. Едно от най-трудните неща, особено за малки деца, е да свикнат, че при цигулката първия пръст е втория. Палеца не участва. И като кажат първи пръст, това де-факто е втория пръст. Това е показалеца. Да. Така, и когато... И ти имаш ли проблем, примерно, ако ти кажа сега четвърти пръст, кой е четвърти пръст? Тук трето. Да. Но аз нямах такива проблеми, защото аз винаги започвах да броя от показалеца. Това пък Но аз знам по принцип, че децата доста се бъркат, тъй като палеца само придържа грифа на цигулката и често се бъркат. Затова в моята методика има, се казва, специални упражнения. Имитация. Да. Значит, например, так, главная задача, вот главният проблем музыкальной школы. Хванат жестко, держат и потом расслаблява. За что? Ты подготви рука, приди това. Значит, те держат оглядалец, вот русские стиховые. Ну-ка, зеркальце, скажи. Как нам? Знаете, вот, и тебя говорит, ты спокойно. Я кажи, да. Оглядался, я кажи, и так держит. Потом говорит, ой, много тебе тепло. Правильно? О, все. За вибрато, да. За вибрато приготвих все. А тук ръка, дясна ръка. Също ти започва. Ще поговорим, знаете ли, ще поговорим за методиката малко след като видим още едно изпълнение, където участва и малката Туана. Колеги, нека да пуснем още едно видео от концерта. Намерихме. Ще пуснем. Тя ми ще свири в груп. Вижда микрофона, долу се... Я си. Ето. Вече сме в ефир и дори вие се приготвихте да ни изсвирите нещо на живо. Кой ще каже какво ще свирите? Валсът на куклите. Музика Кепичис. Хайде да направим сега валса на куклите.
Чудесно, браво. Има ли още нещо? Още И една още, песничка. да. Ние свириме бавна песен. А сега е бързичка. Да, коя е веселата песен? Туана, ще кажеш ли коя е? Кажи. Детска марш, музика, кептис. Баклан. Баклан. Баклан, малка бърка. Добре, детски марш от Баклан. Хайде да видим сега. Струни, какви струни? На какви струни ще свири? Солере. Солире, добре. Бързо сложи. И. Браво на вас! Браво! Жалко, че само аз мога да ви ръкопляскам. Сега ще направим една организация да се върнете пак по места. Заповядайте. Може да си вземеш микрофона. Сега ще помогнем. Така, заповядайте. Да. Заповядайте. Първо цигулката. Браво на теб. Как знае това дете? Всичко знае. О, Да. много умно. Заповядай. Другото поколение Индиго, поколение на Индиго. Да, поколение Индиго, вие всъщност споменахте, че много се интересувате така и от психология, и от енергия. Обаче искам, понеже времето много бързо напредва, искам да споделя нещо на нашите зрители. Ансамбъл Звездички е бил селектиран да участва в фестивал в Белгия, който ще се състои този април. И те всъщност се състезавали с много ансамбли в цяла Европа. Кога и как точно ще се осъществи това пътуване? Доколкото разбирам, всичко е въпроси на средства и вие се надявате да можете да получите помощ от някъде, за да закарате децата, освен те да се разходят и да могат да изпитат тръпката от състезанието. Този голям проблем. Значи, главното ние правили какво? Изпратили наши дискове с нашата програма, биографии написали, там ограничения за възрасти есть. Да. Всичко, там условия. Искаме да живеем в семьи или отдельно, един ланч или 3 ланча и там такива. Един обяд, все, вот получим, как раз миналата седмица получиха. Всичките условия вече ги имате. Да, зарегистрирани ние сме. Но до февруари трябва да плащаме по, колкото я казах, 115 евро. 115 евро на един човек. 115 евро за 3 дни. За участие. За участие. Или просто за 3 дни. За 3 дни. Там В живеем. кой град ще бъде това? Неерпелт. Да, Неерпелт. Это най-хубаво. Это 61-й фестивал. 61-й. 61-и. Да. Значи много стар фестивал в О, и знаете, най-прочутит, и как сказать, профессионален. Там, да, президент Нуйц, той белгийский композитор. И кога там, аз был с Руснаци, там 3 пъти ни там били. И там взял неговата някоя пиеса и аранжирал за ансамбъл. И когда свирили на други, то чудо. Много... А сега пристигна с България, мечта моя. Защо? Защото този фестивал се происходит всяка нечетна година. На нечетни години На нечетни, а по четни там хорове фестивал. Нечетни. Сменят се веднъж хор, веднъж инструментален. Да, и Бойса ще не доживее до следващия нечетни. Не дайте говорите, че няма да доживеете, това не е... Дай Боже за България. България е хубава страна, така знаете. И за това вашата много голяма мечта и желание да отидете Ясемин. Ти как се чувстваш? Искаш ли да отидеш? Да, много искам да отида. Учите езици сейчас, как английски езици. Специално си засилила английски, за да може да се оправяте в Белгия? Не, аз винаги съм си го засилила. Винаги си учиш английски. Регуларно. Ще вземете ли това малко дете, Туана, с вас? Не. Не. Защо ще го... Знаете,
Защо ще го отлъчите от колектива? Да, защото но... е твърде малко, предполагам. 119 лева, 200 евро. Още допълнителен разход. Ето разход заради, не знаю, тия набират. Все пак това са пари, които... Знаете, благодаря на църква, може би църква, ни дават нам своят автобус. Значи пътуване безплатно, обикновено трябва да плащате. Да. Но така или иначе всяка помощ ще бъде добре дошла за вас, за да можете да осъществите мечтата на тези деца и да могат те да се занимават. Не можем да правим някоя кампания, там нас поканят, ние свириме за тях концерт, те няма да дадат 10, 20, 100, не знаю, евро, лева, евро. Да. Затова и може би така и да приключим нашия интересен разговор. Само една секунда. Ако може ако някой така се е затрогнал от този разговор, иска да помогне на няколко малки дечица да продължат своята мечта, да отидат в Белгия, да се състезават, да усетят какво е истинската сцена, може да се свържете с нашата редакция 919180 или 91920. Може да ни потърсите, ние ще ви свържем с ръководителя на ансамбъл Звездички Едуард Василев, за да може тези деца да отидат и да представят България. Интересното е, че нито едно от децата не е българче, но те ще представят България. Не е ли това чудесно? Да, кажете... Не, просто искам да кажа, имаме и сега големи възможности и в Бургас. Защо кмет, аз съм много благодарен, иска да обяви Бургас за културна столица. Точно така, и знаете колко? Ние имаме концерти и тук. Кога е следващия концерт? По разписанию трябва. Но обикновено пролет. Там, значит, Бургас и море, потом фестивал в Сливен, Миша Тодоров. Не, мисълта ми Свободна сцена. Къде хората могат да ви намерят? В кои дни репетирате в театъра? Всяка неделя от 12 до 2 репетираме в Младежки културен център. Така. И ако иска някой родител да доведе детето си, да му преподавате и да стане част от ансамбъла, който вече ще има международни участия, могат да ви намерят в Младежкия дом. Много ви благодаря, че дойдохте. Пак ще ви благодаря за поддръжка. Пак ще ви поканим и може да дойдем да заснемем някои от вашите концерти. Да ви подкрепим, защото културата трябва да бъде подкрепена. Културата е нещо, което започва все по-така чувствително да липсва. Бургас прави всичко възможно това да не се случи, да не станем една изгубила културните си традиции, град и да се надяваме, че дори с подкрепата на този ансамбъл това нещо ще продължи да се случва. За разделяме с нашите гости с още едно изпълнение от техния концерт на 6 януари, след което се връщаме да приключим предаването за днес.